По закон Хатидже Алиева може да заема поста до провеждане на конкурс или максимум за 6 месеца. По време на обсъждането на точката бе направено предложение този период да бъде съкратен до 2 месеца. Заместник кмета Валентин Велчев, който е вносител на докладната, обясни, че това не е целесъобразно, тъй като предстои много отговорна работа, която трябва да се свърши. Общински пазари ЕООД, който е запознат с процедурите, които предстоят по отношение на общински пазари, е много атрактивно дружество в момента, тъй като там предстоят ремонти. В момента сме в процедура по избор на изпълнител по реда на Закона за обществените поръчки за благоустрояването на пазара. Там има клетките, които са там и в момента се отдават под наем, подлежат на събаряне, което означава от една страна, че ще бъдат ликвидирани активи, които са на общински пазари, а от друга страна, което неминуемо води до това значително намаляване на приходите и редица организационни дейности, свързани с начина това дружество да подобри дейността си. Тоест, момента, в който избираме на управител, нов управител на общински пазари ЕООД, е натоварен с много отговорности, при положение, че и приходната част ще бъде под въпрос. Предложението бе прието с гласовете на 23 общински съветници, 3 бяха против и 1 се въздържа.